Здравейте, аз съм Габи от фирма Modatel и ще ви покажа калъфите за Nokia Lumia 830. Започвам с няколко стила, различни цветове на термополиуретанови калъфи. Тези калъфи ще предпазват всеки един ръб на вашия телефон, както и неговия гръб. Може да ги комбинирате с различни скрин протектори. А за по-голяма защита може да си вземете темперирано стъкло. Имаме и цветни термополиуретанови калъфи с гланцово покритие. Предлагаме също така кожени калъфи без магнитни механизми, пластмасова вложка, ставаща настойка, с магнитни механизми. Отново ставаща настойка. Цветни кожени. И кожени с вертикално отваряне. Всичките тези калъфи и още много други за модела може да разгледате на нашия сайт modatel.eu.